Здравейте, потребители на Vivox 7, аз съм Powerful 18 и днес започвам нови епизоди на Minecraft Survival, тъй като си преинсталирах Windows и смисъл такъв, че изтри се Minecraft, изтриха ми се всички лърдове и сега искам не искам, ще трябва да почвам наново. Ама тъкмо може и да е по-забавно, защото не съм сигурен, че предишните епизоди вървяха добре. То вие ще прецените. Така. Значи ето го скина на героя, много ме кефи. За вас не знам, ама не си ме кефи. Сега. Значи, като за начало ще си вземем дърво. Само да си видя лага, ще играе на Peaceful. Както и да е. Осем няма ми стигне. Не съм правил клипове, защото напоследък нямам време. Пък трябва съм. Май имам по-малко гледания, то си личи. Смисъл не, че някога съм имал много ден. Не се опитвам да кажа това. Аз ми толкова пръчки. И без това не намирам овце за легло. Не ми се търси. Там ще ми е къщата. Да. И ще си правя един крафтинг тейбъл, който за сега ще поставя тук. И сега на лопата и една кирка. Няма да си правя много айтеми от дърво, защото няма смисъл. От дъски де. Няма да разширявам много. Не да знам що. Така. За сега е добре. Тук.
тук. Добре. Добре. Си взема крафтинг тейбъла. Ще го оставя тук. И сега правя си две врати. Защото просто искам да ми е сдвоени. Така. И това ще е ето тук. Аре бе. За сега ми е добре. Си направя един чест. Си го оставя. Е тук. Така ми свърши и това. И какво си направя? Друго няма да си правя. Ето ми го. Една печка само. Още не се е стъмнило. Аз ще привършвам епизода, защото всичко си направих. Дано ви е харесал първи епизод. Очаквайте втори, който ще бъде по-дълъг. Аз бях Powerful 17 и довиждане.